Господин Велев, поведахте, имахте и няколко положения за втори гол. Какво пречи не само да запазите аванса си, но и да допуснете неприятна загуба? Ами да, наистина, изглеждахме добре днеска. Имаше желание в футболистите да покажат по-добра игра. Имахме и доста положения за, и ситуации за гол. Отбелязахме дуспа, направихме, поведохме в резултата и трябваше да сме малко по-концентрирани в тези ситуации, от които несебърни отбелязаха 3 гола от 300-тичи положения. Но това е футбола. Никога не можеш да предвидиш какво може да се случи. Ще трябва да се взимат поуки. Със сигурност ще има доста промени, но това вече ще го кажем в следващите дни. Защото наистина аз така си мисля, че имаме шанс за спасение. Разликата не е огромна от отборите, които са над нас. Но пак казвам, трябва да направим хубава подготовка, да сме по-подготвени за втория полусезон, който е по-къс, но е по-тежък. Казахте за доста промени. Наясно ли сте вече кои футболисти ще бъдат освободени? Имена едва ли ще назовете? Не, имена няма да кажа, но ясно е, че във всички линии имаме проблеми и там ще се търсят попълнения, които ще дигнат нивото на отбора. За мен това е така първоначалното ми виждане. Наистина, за краткото време, което съм в Добрич, много трудно мога да се променят доста неща. Наистина, има и добри играчи в Добрич, в Добруджа. Трябва да използваме и техните качества, за да може да изглеждаме по-добре следващия сезон. При положение, че сте отскоро начало на отбора, обобщение на целия полусезон едва ли да направите, но поне от времето, от когато тренирате отбора, вашата равносметка? Ами, срещу статистиката не може да се върви. Все пак от 3 мача спечелихме само една точка, което мисля, че е много малко. Мислех, че може да вземем повече точки, но по една или друга причина виждате, че от много леки ситуации ни отбелязват голове. Не може да задържиме, примерно, резултат, който сме придобили. И миналия матч изравнихме на Пирин Благоевград. Много бързо ни отбелязаха победителния техния гол. Така че това са нещата, които късат нишката между това да победиш или да загубиш. За финал вярвате ли в спасението на Добруджа? Естествено, с необходимите промени, които трябва да последват. Смятам, че отбора ще изглежда много по-добре другия сезон.